Тази практика е посветена на всички българи, които живеят в чужбина и са далече от своя дом. Нека да се отделим от всичко в нашето ежедневие, всичко, което ни откъсва от корена, от рода ни, от семейството ни и ни отдалечава. Нека да осъзнаем над върха на главата си една ярка, красива светлина. Нека да осъзнаем също сърцето и сърдечният ни център, изпълнени с обич, с топлина, с радост. И нека да усетим и основната ни чакра, да усетим силата на рода, на корена, подкрепата, благословията, която идва от тях. И нека сега през стъпалата, дълбоко в земята, да усетим как пускаме дълбоки корени от светлина. Може дори да си се представим като едно вековно дърво, което има дълбоки корени, стабилни, така че тези корени да ни държат при всяка буря, предизвикателство, при всяка ситуация, в която се чувстваме по-слаби, беззащитни, безсилни. Когато се чувстваме, че сякаш нещо ни е отнето или сме откъснати, отдалечени от нещо, което обичаме. Нека тези корени да ни дават сигурност и стабилност като усещане. И сега зад затворените клепачи нека да поемем дъх, да вдишаме дълбоко през носа, да задържим и да издишаме дълбоко, хубаво, да освободим. Издишваме хубаво през устата, там където усещаме дискомфорт, притеснение, освобождаваме. Вдишваме през носа, усещаме все повече сила, все повече свързаност с родното ни място, с рода, с дома, в който сме родени. Освобождаваме, издишваме всяка тежест, безпокойство, носталгия, отдалеченост, разделение, усещане за разделение, усещане за дистанция. Вдишваме хубаво, дълбоко. Осъзнаваме силата на рода ни, силата на дома ни, силата на страната, от която идваме, България. И издишваме всичко, което ни кара да се чувстваме далече, всяко усещане за страдание, всяко усещане за трудност, всяко усещане на тъга, на нерадостност, на песимизъм. И всяко усещане, че съдбата ни, животът ни е труден или несправедлив. За това, че сме далече от своя дом. Вдишваме и издишваме, ако още някъде усещаме тежест, дискомфорт, несъгласие или не пускаме нещо старо, нека сега чрез дъха да го освободим. Зад затворените клепачи се връщаме назад във времето, там където сме родени, там където е нашият първороден дом.
Завръщаме се в своята страна, там откъдето идваме, откъдето сме тръгнали. Нашият дом в България. Осъзнаваме обичта, осъзнаваме грижата, осъзнаваме силата, осъзнаваме всичко прекрасно и благоприятно, което сме преживели в този прекрасен дом. Свързваме се с родителите си, с нашите баба и дядо, с предците ни, с енергията, с която те са ни заредили, отгледали и отдали почит и внимание към нашето израстване като личности. Усещаме как въпреки разстоянието ни и физическото отдалечаване, където и да се намираме в момента по света, ние винаги имаме свободата да се завръщаме в своя дом. Зад затворените клепачи за няколко секунди ние можем да се пренесем, да се възстановим, да възвърнем силата си, устойчивостта си, да възстановим и да усещаме любовта, която ни е дадена, благословията и подкрепата от нашето семейство, от рода ни и от страната ни. Продължаваме да вдишваме и да издишваме. И сега зад затворените клепачи ще пътуваме и с нашата прекрасна страна България. Ще видим красивите и планини, ще видим красивото море, ще видим усещането как ние сме у дома във всеки един момент, когато пожелаем да се свържем, да осъзнаем и да усетим. Осъзнаваме, че зад затворените клепачи изчезва всяко физическо разстояние, всяка далечина и разделение. Усещаме се все по-свързани, все по-силни, все по-вкоренени и осъзнаваме, че любовта и връзката носим навсякъде със себе си, през сърцето, през нашето съзнание, през желанието ни да се свържем, да се доближим, да се смирим, да благодарим. Осъзнаваме силата на това да пускаме негативните усещания за отдалечаване, носталгия и тъга, които под някаква форма носят на новото място, където сме отишли. Нека все повече да се свързваме и да осъзнаваме своите корени от светлина, силата, мощта, която получаваме от нашата земя българска. Нека да осъзнаваме, че българският корен, коренът на рода ни, където и да се намираме по света, той винаги ще бъде с нас. Във всеки един момент, в който ние пожелаем да се свържем, този корен ще ни дава сила, центрираност, устойчивост, все повече грижа, обич и ще ни дава сила да вървим напред, където и да сме. Може да усетим любовта към родината, любовта към семейството, любовта към близките и може да изпълним цялата си система и да осъзнаем колко е прекрасно да имаме тази мъдрост и това знание, че тази обич може да бъде пренасяна навсякъде по света, където и да сме сега. Обичта, която имаме към родината и семейството, тя е винаги с нас, без значение от разстоянието и дистанцията.
Усещаме как има уплътняване долу при стъпалата и корените и осъзнаваме, че нашата основна чакра оздравява, изцелява се и става все по-силна и стабилна. Вдишваме и издишваме и сега през сърцето към нашата родина, България, към нашето семейство, към нашите родове отправяме златна и розова светлина, много обич, много благодарност и много любов за нашето начало, за там, откъдето сме отгледани, за там, откъдето сме дошли. Осъзнаваме силата на връзката помежду ни, без значение от физическото ни разстояние. Ние сме едно и сме свързани. Осъзнаваме красотата и силата, която получаваме през тази свързаност. От сърцето ни към България изпращаме благословии за добра съдба, за добри събития и за благоприятни възможности да се връщаме, когато искаме, свободно до нашата страна България. Виждаме как всяка пречка, финансова, емоционална, ментална, духовна или всяка друга пречка пред завръщането ни изчезва във времето. Осъзнаваме, че не даваме сила на тези пречки и осъзнаваме новите възможности, които ни се предоставят. Вдишваме и издишваме и последно изпращаме обич, любов към нашите родове. Нека там, където е нужно да се усеща умиротворение, опрощение, радост, свързаност, добрина, щастие и благодарност. Вдишваме, издишваме и оставаме с осъзнатостта, че тази връзка е непрекъсната. Тя живее вътре в нас. Тя може да излекува всяко усещане на тъга, на нерадостност и носталгия за нашата родина и семейство. Когато осъзнаем, че ние може да се свързваме по всяко време и че имаме тази сила и мъдрост да го случваме, тогава усещанията и живота ни се подобряват и ние продължаваме да вървим по новия път, който ни е предоставен. Вдишваме, издишваме и започваме бавно и спокойно да се завръщаме към физическото тяло. Изтръскваме краката, освобождаваме, ако има тежест, уплътнение. Изтръскваме хубаво ръцете и правим няколко кръгови движения с раменете назад. Хубаво пускаме, ако сме поели чужди тежести, чужди отговорности или нещо ни дърпа назад в миналото и не ни пуска да продължим напред. Нека сега да го освободим. Може да масажираме ръцете, пръстите, китките. Може да масажираме коленете, да потупаме черен дроб, дълъг бъбреци и хубаво да масажираме и краката, стъпалата, за да се възстановим, да се завърнем към физическото си тяло и там, където се намираме в момента. Усмихваме се на това, което ни е предоставено, въпреки предходното ни усещане, че може би не винаги е точно така, но се усмихваме на новите възможности, които тепърва ни предстоят на новото място, където се намираме с силната връзка с рода и с родината ни България. Аз съм Теодора Танчовска, холистичен лечител с опит над 12 години.
Надявам се, че тази практика ще ви дава сила и увереност и ще си спомняте за корена и за обичта към родината, към семейството. Част съм от екипа на Ясен Николов и Прана България и за мен е радост да служа и да създавам материали, които така са полезни за хората. Ще се радвам, ако ви е била полезна, да я споделите. Оставам така на разположение за допълнителни контакти и свързаност. Прекрасен ден!